ГЕРБ СДС върнаха проучвателния мандат за съставяне на правителство на президента. Румен Радев каза, че до дни ще връчи мандата на втората политическа сила. И още. Само легитимно правителство, което се ползва с доверието на обществото, може да изведе България от криза. Кои мерки се разхлабват, какво да спазваме по време на великденските празници и как ще става влизането в България след 1 май? Отговорите от извънредния брифинг на министъра в оставка Костадин Ангелов. Товарен влак дерейлира в Русенско и се преобърнаха цистерни с гориво. Пострадали хора няма. Какви мерки се предприеха, за да се предотврати евентуален взрив? Посветил нас 18 започва. Добър ден! ГЕРБ и СДС върнаха проучвателния мандат за съставяне на правителство на президента Румен Радев 3 дни след като го получиха. Решението, предложение от коалицията проекто кабинет да не бъде внесен за гласуване в пленарната зала, беше взето на изпълнителна комисия с участието на лидера на ГЕРБ рано тази сутрин. Сега с подробностите на пряката ни линия от президентството е Ирина Цонева. Здравей, Ирина! Добър ден! До днешното връщане на мандата се стигна след като в два последователни дни. В парламента, първо в сряда от Демократичен България, а вчера и от Има такъв народ, отказаха отправената покана от ГЕРБ СДС за разговори. Днес предложеният за премиер в кабинет на ГЕРБ СДС Даниел Митов обвини тези две партии в политическа безотговорност и арогантност. А държавния глава Румен Радев заяви, че очаква следващите дни до връчването на втория мандат да бъде използван от политическите сили за диалог и за получаване на взаимно доверие. Вижте сега детайлите, събрани от Александър Марков. В 10.30 коалицията ГЕРБ СДС върна получения дни по-рано мандат за съставяне на правителство след отказа за консултации с тях от страна на Демократична България и Има такъв народ. Бяхме подготвени с екип, бяхме подготвени с политики, за разговори по политики, а за съжаление различните партии, с които смятахме, че можем да вървим да водим разговори, за мен арогантно и безотговорно до голяма степен проявиха политическа незрялост и отказаха разговори с нас. Президента Румен Радев ще връчи втория мандат на Има такъв народ в следващите дни. Надявам се предоставеното време да бъде инвестирано в диалог и изграждане на доверие между политическите сили. България има нужда от стабилно правителство, излъчено от българския парламент, на основата на споделени принципи и приоритети. Защото само легитимно правителство, което се ползва с доверието на обществото, може да изведе България от криза. Решението на ГЕРБ СДС да върне мандата дойде след ранно сутрешно заседание на изпълнителната комисия на партията с лидера и премьер в оставка Бойко Борисов, който коментира отказа на Демократична България и Има такъв народ за разговори. Най-лесно да откажеш разговор и среща. Защо? Защото там на такива срещи трябва да дадеш аргументи за и против. Приемам решението на изпълнителната комисия да върнем мандата с проектосъстава на правителство. Но българските граждани успяха да видят как би изглеждал наш кабинет в такава революционна, в кавички казвам, ситуация. Революционна, защото революцията свърши само за няколко дни. Според Борисов и следващите партии няма да излъчат правителство, което чертае хоризонт към нови предсрочни парламентарни избори. Те няма да направят правителство. Страх ги е и няма да го покажат правителство. Те няма да постъпят отговорно като нас. Да кажат Слави Трифонов премиер, вътрешен министър този, външен, да не говорим за лъжите, за мажоритарен вод. Татко ще ми купи колело, ама по-нататък, след 4 години, що? Имат брутално мнозинство, 165 депутата. А веднага се хвърлиха в избирателния закон. Приемете им всичко. И ще видите, че те няма да могат да проведат изборите, или ако това е целта, да направят доживотно служебно правителство, това е вече пряка атака на демокрацията.
Те няма да се справят с това, което говорят за електронно гласуване по почтите, ще направят голям проблем. Според Борисов, народа е гласувал за ГЕРБ, но и за други партии, които да ги контролират. Народа каза така. ГЕРБ трябва да е в управлението. Под каква форма не знам. И второ каза, ГЕРБ трябва да бъде контролиран. От тези партии. Шестата, петата, четвъртата в парламент. Сирич, народа не ни даде превес. Ние не можем, като сме казали първи, той народа не ни е казал, ето, отивайте да управлявате. Той е казал, да, много направихте, но и много трябва да променяте и да направи. От тук нататък топката е в ръцете на Има такъв народ, заявиха от ГЕРБ СДС след връщането на мандата. Политическата отговорност в момента лежи върху тях и ние от тук нататък ще реагираме според начина по който те действат. Считаме, че това е достатъчно усилие от наша страна, положихме усилия, поканихме партиите, с които смятахме, че можем да имаме допирни точки по програма и приоритети и желаем успех на следващите. От ГЕРБ са изразили своите притеснения пред президента, свързани с мерките за излизане от кризата, които не са в полезрението на парламента в момента. Десислава Атанасова и Даниел Митов заявиха днес, че нямат представа дали от Има такъв народ ще предложат кабинет, защото разговорите се водели задкулисно. Ако това все пак се случи обаче, дали от ГЕРБ ще ги подкрепят, ще зависи от представената визия за бъдещето на България. А иначе държавният глава ще връчи следващият проучвателен мандат другата седмица. Благодаря за включването, Ирина. Ето и какви бяха първите политически реакции. Работим по графика, който е графика, който е такъв. Когато дойде и закона, когато дойде мандата при нас, тогава ще разберете какво ще направим. Всички очаквания е да кажа. Вас, ще успеете ли да отговорите на тези вижте, така желания? Ще направим това, което трябва да направим в момента, в който ни дадат мандата. Какво неясно има в това? Просто не говорим просто, напред. Не говорим напред. Разберете ме, не говорим напред. Когато президента, който е в неговите правомощия, прецени, че трябва да връчи мандата, тогава може да ми зададете тези въпроси. При това е безсмислено. Политическата логика на промяната изисква усилието за създаване на правителство на промяната да бъде направено около мандат на Има такъв народ. Ние, ако ни бъде поискана подкрепа, сме готови да влезем в много сериозен разговор с тях. По въпроса за това може ли в този парламент да бъде изучено не просто някакво правителство, а правителство на промяната. Защото мнозинство за кабинет ще се намери. Има много хора, които искат да останат депутати. Въпросът е дали този парламент има потенциала да промени страната. Вие си оставате на позицията, че ако те предложат кабинет, от Има такъв народ, имам предвид, ще ги подкрепите. Ако предложат кабинет, но преди това ни поканят на разговори официални пред вас, за да видим каква работа ще върши този кабинет, да си поставим нашите 4 приоритета, за които съм ви говорила, и те се приемат тогава. Иначе така насляпо не можем да подкрепим кабинет, който не знаем с каква програма тръгва и с какви закони. Техен ред и тяхна отговорност. Случая е най-голяма. Да опитат да направят кабинет, държавата се нуждае от стабилност. Ще се намери ли тази стабилност? И зависи от тях. Нека да изчакаме няколко дни, ще видим какво ще реши Слави. Само председателя на партията ще се изказва, затова не мога да взема отношение. Никой не е търсил за диалог. Ще ги подкрепите ли? Това вече го обявихме. Няма промяна в позицията, ще подкрепим кабинет, има такъв народ. А преговори някакви водили ли сте до сега? Преговори не, неофициални разговори единствено. Естествено, че ще говорим, не бихме подкрепили всичко на всяка цена, така че ще говорим, но нека да стигнем до там. Парламентът прие единодушно на първо четене само проекта на партия Има такъв народ с предложения за промени в изборния кодекс. Останалите 5 законопроекта на Изправи се мутри вън, Демократична България и ГЕРБ бяха отхвърлени. ГЕРБ СДС и формацията на Слави Трифонов влязоха в словесна престрелка за това кой е за и кой против мажоритарния вот. След часове дебати ГЕРБ СДС остана сама и никой не подкрепи предложението и за мажоритарни избори на народни представители. ГЕРБ СДС гласува за проектите на всички парламентарни групи. От Има такъв народ предизвикаха размяна на реплики с думите, че това, което се предлага за мажоритарен вот, е несериозно и иска време. Тук искам категорично да заявя становището на парламентарната група на Има такъв народ,
че ние сме за мажоритарна изборна система, така както пожелаха българските граждани. Но не по този начин. Когато се правят промени в изборна система, е необходимо време, а не изборната система да се пише за една нощ. Оставам с впечатление, че 2017 година ние от ГЕРБ сме искали мажоритарната система и ние сме направили референдума. 2,5 милиона български граждани искаха тази мажоритарна система. Господин Йорданов искаше още за една вечер да се внесе и да се разглежда в пленарна зала, да се въведе тази мажоритарна система. Ако има предсрочни избори, трябва да има нов изборен кодекс и ние трябва да сме готови за това. Ако няма, в този въвеждаме, че следващите ще бъдат мажоритарни и работиме, докато живее този парламент, за да го направим. Разбрахме, че сте лъгали през цялото време. Сега искам да ми кажете, кога точно очаквате да има редовни парламентарни избори? Защото аз ще ви припомня, че последните редовни парламентарни избори, преди последните, бяха 2009 година. Следващите бяха 2021. До 2030-2040 дали ще има редовни парламентарни избори, да въведете вашата мажоритарна система? По-рано премиерът в оставка и лидер на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че вече е станало ясно, че така наречените партии на промяната, които са настоявали за мажоритарен вод, се отмятат от обещанията си. Да не говорим за лъжите, за мажоритарен вод. Татко ще ми купи колело, ама по-нататък, след 4 години, що? Имат брутално мнозинство, 165 депутата. Според Борисов, новите партии в парламента нямат опит и капацитет да направят и електронно гласуване. Подкрепите ги. Това, което те не знаят как се прави електронно гласуване. Ние какви усилия положихме да вземем машините, да направим машинно гласуване. Я представете си, ако умишлено някой счупи 100 машини по различни секции. Ще касирате изборите. Определи като абсурд решението на парламента главният прокурор и председателите на Върховния касационен съд и Върховния административен съд да бъдат изслушвани на всеки 3 месеца в правната комисия. Адвокатите на мутрите. Защото мутрите си вкараха адвокатите в парламента в момента. Вижте какво гласувахте. Каква независимост на съдиите ще има, когато ги викат и адвокатите на престъпниците им задават въпроси. Ми те всеки ще гледа да е добре с адвокатите, за да може това изслушване в парламента да му мине по-гладко. Окончателното гласуване на промените в изборния кодекс се очаква да е другата седмица, тъй като беше даден срок само от 3 дни за предложения между първо и второ четене. Поправка в правилника на Народното събрание, която слага таван на допълнителните възнаграждения на депутатите, разбуни духовете в парламента и провокира ироничен коментар на премиера в оставка Бойко Борисов. Това беше повод пък от БСП да поискат замразяване на депутатските заплати, а от Изправи се мутри вън да предложат намаляването им до 1400 лева, колкото е средната работна заплата за страната. Подробностите ще видите в емисията в 20 часа. Най-малко седмица ще остане затворена ЖП линията по направление Русе-Каспичан заради дерайлирането на товарен влак с цистерни тази нощ между гарите Ветово и Сеново. Имало е изтичане на бензин, цистерните са се обърнали, но пострадали хора няма. Районът вече е обезопасен от екипи на пожарната. Сега ще включим Роман Сушков, за да го попитаме. Романе, как се справиха специалистите с предотвратяване на евентуален взрив? Специалистите бяха на място още през нощта и така както казаха от гражданска защита, от пожарната, районът е обезопасен. Най-важното е, че няма опасност от взрив и че няма пострадали хора. Това е което знаем. Както виждате, влаковата композиция е все още тук с 28 вагона и 2 локомотива. Районът е отцепен. Уведомен е главният прокурор, заместник главният прокурор. Участъкът е в частичен ремонт, който виждате зад мен. Затова скоростта тук е ограничена до 25 км в час. Дерайлиралите вагони са увредили 2,5 км от трасето, но повече подробности вижте в репортажа. Товарният влак е на частен превозвач. Потеглил е от русенската гара разпределителна за Белозем, но на завой между Ветово и Сеново композицията от 28 вагона пълни с бензин дерайлира. Един от вагоните е излязъл, след което около 2 км се е движил
по този начин с дерелиралия вагон и в последствие вече изпадат всички останали вагони. Започва да изтича гориво от две от цистерните. Екипи на гражданска защита веднага отцепват и обезопасяват мястото на инцидента. Направихме всичко възможно, за да с подръчни средства да ги запечатаме, т.е. да спрем изтичането на гориво. Ние изключихме напрежението в контактната мрежа, заземихме проводниците, така че всички мерки необходими за недопускане на тежко происшествие са изпълнени. В близост няма населени места, гара Ветово е на 5 км и е нямало опасност за хората. Има малък разлив на гориво, който не е създал опасност за околната среда, а и след обезопасителните мерки, които са предприети до момента, считаме, че няма опасност и от възпроизвеждане на искра. Жителите на близкия град Ветово обаче са притеснени след инцидента. Опасно ли е? Как, за селото как няма да бъде опасно? Например. Както хитрено беше. Както беше хитрено станало. Напоследък май зачистяват повечето така, нали, гледам и по-делерирали вагони, машини. Би трябвало стара техника ли ето и какво е. От Националната железопътна компания са категорични, че причината за преобръщането на цистерните не е в релсовия път. В никакъв случай състоянието на инфраструктурата не е лошо, безопасна е инфраструктурата. Пробите на тримата машинисти за алкохол са отрицателни. Предстои да установим има ли нарушени правила за безопасност при движението на железопътния състав. Какви са тези правила, какъв е размера на вредите. А възстановяването на повредения железопътен участък ще отнеме седмица. Цял арсенал от боеприпаси открит в дома на мъжа, който уби свой съсед във врачанското село Манастирище. Според източници на Посвета и у нас, в подземния етаж на къщата са открити дори гранати. Хората в селото разказват, че братът на задържания е военен и той е доставил оръжието и мунициите. Валентин и друг път бил нападал свои съселяни. Ние с нахата стояхме, тук седиме, пред вратата в Райграс. Чухме 5 изстрела, казват, че са 8-9, не знам колко. Ние чухме 5. Виждаме нашата кола с бесна скорост върви по шосето. Удари се чухме в контейнера. Тогава вече разбрахме, че нещо не е наред. Тичаме двете. Излезнахме от тук. В този момент слиза брат му от колата и пищи и вика, убия брат ми. Така започва разказа на майка видяла убийството на сина си. Рени разказва, че Валентин преди 2 години първо наръгал в ръката по-големия й син. Според нея не е вярно, че задържаният за убийството на Калин си е купил оръжието от преминаващ търговец. Нема търговци на оръжия. Брат му търсете. Брат му е военен в София или не знам къде. Откраднал ли го, изписал ли го, брат му търсете за отговорност, защото той е помогнал за убийството на моя син. Синът на Ива също е пострадал от Валентин. Точно преди година 10-годишното момче карало колело по улицата пред къщата на задържания. Същия Валентин искаше да убие детето ми с огромен нож. Защо? Защото не трябва да минават улицата. Покрай тях не трябва да се минава. Искаше да го убие, ако не беше Цветомир и Калинчо, който е убит от същия, детето ми сега да не е живо. Намесата на Калин е попречила сина на Ива да пострада сериозно. Валентин успял да нареже само гумите на колелото на детето. От тогава обаче се заканвал постоянно на Калин и брат му, че ще приключи с тях. Но за жалост този случай, който вчера стана, почерни цялото село. Най-доброто момче в Манастирище вече го няма между живите. Той е баща на две момичета? Да, баща на две малки момичета. Полусирачета вече. През декември 2019 хората в селото събрали подписка, с която потърсили съдействие от прокуратурата Валентин да бъде настанен за принудително лечение в психиатрична клиника. Прокуратурата беше върнат от отговор, че закона това може да се направи в рамките на закона, да бъде настанен в институция, да бъде лекуван и след това да бъде освободен и евентуално да си пие хапчетата, но явно трябваше да се стигне, може би, до този момент, за да се предприемат, може би, по-сериозни законодателни мерки. Явно нещо да има някакъв пропуск в закона, който трябва да уреди тези въпроси. Така през януари миналата година мъжът за 3 месеца е настанен за лечение. Прибрал се в дома си в началото на април.
В навечерието на Великденските празници Здравното министерство отправи препоръки към църквата. Раздаването на върбовите клонки да става на открито, да не се целуват и докосват иконите, да се намали времетраенето на службата, да се регулира броя на хората вътре в храма и да се проветрява. Задължително обаче трябва да се спазва дистанция от 1,5 метра между присъстващите всички, освен свещениците, трябва да носят предпазни маски и да се извършва дезинфекция на повърхностите. По отношение на начина на извършване на службите и това, което се случва в църквата, нямаме намерение да влизаме в някакъв тип ограничителни мерки или да следим какво се случва на практика, тъй като ситуацията е много, как да кажа, напрегната след толкова време на такъв тип пандемия. Хората са с изключително разклатена психика, духовното здраве е много важно, така че надяваме се на разум. Заради намаляващия брой на новите случаи, здравните власти ще разхлъбят част от мерките. Стадионите отварят от утре при 30% капацитет или до 1000 души на сектор. От 1 май в страната ще се влиза по 3 начина – с вакцинационен сертификат, с отрицателен PCR тест или антигенен тест – или с положителен тест от поне 14 дни, който доказва преболедуване до 6 месеца назад. Европейската комисия заяви, че очаква да подпише най-голямата сделка за доставка на ваксини в света в рамките на дни, като закупи 1,8 млрд. Дози срещу COVID на Pfizer за следващите няколко години. 70% от пълнолетните европейци може да бъдат вакцинирани още през юли, а не каквато беше първоначалната цел до края на лятото. Това каза председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен при посещение в завода на Pfizer в белгийския град Пюрс. Още за производството на ваксини и процеса на имунизация в Европейския съюз от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. 2,5 милиарда ваксини се очаква да произведе компанията Pfizer тази година за целия свят. Заводът в Пюрс е един от най-големите. Днес заедно с фон дер Лайен там бяха белгийският премиер Александър Дъкро, както и единият от основателите на германската BioNTech Юзлем Тереджи. Имам добри новини. Европейската агенция по лекарствата току-що одобри увеличаването на производствения капацитет на този завод с още 20%. Това ще го превърне в една от най-големите производствени мощности за пълнене и довършване на ваксини в Европа. Посещението в Пюрс става на фона на проблемите между Брюксел и AstraZeneca и дава знак, че Европейската комисия се преориентира към другия голям производител – Pfizer. Фон дер Лайен каза днес, че се очаква в следващите дни да приключат преговорите за третия договор с компанията за периода 2022-2023 година, който е за 1,8 млрд. Ваксини. Според нея, имунизацията в бъдеще ще обхване и децата и младежите до 18 години. Голяма част от ваксините, които се произвеждат в Евросъюза, се изнасят за други страни по света. Според фон дер Лайен, до сега Европейският съюз е изнесъл 155 милиона дози към 80 държави. Руският опозиционер Алексей Навални обяви, че прекратява гладната си стачка. Захранването ще стане поетапно и ще отнеме 24 дни. В съобщението в Инстаграм критикът на Кремъл повтаря искането си да бъде прегледан от лекар по свой избор. По-рано медиците лекували Навални, докато беше на свобода, го призоваха да спре гладната стачка. Петимата лекари изразиха притеснение от резултатите от изследванията му, правени на 20 април. Един от най-ярките критици на Кремъл обяви гладна стачка на 31 март. В Русия бяха проведени демонстрации в негова подкрепа. Международната общност настоява за незабавното му освобождаване. Москва обаче посочва, че това е нейн вътрешен проблем и че действа законосъобразно. Каких условиях се държа? Минутите за спорт следват с водещ Тереза Ставрева. Здравей, Нора! Отпускане в редиците на ЦСКА за предстоящото дерби срещу Левски е недопустимо. Това заяви старши треньорът на червените Любослав Пенев. Двата отбора излизат един срещу друг тази неделя на националния стадион Васил Левски. Дисциплината трябва да бъде водеща в играта на армейците. Фаворит в матча няма, заяви Пенев. Винаги подсещам моите футболисти, че не трябва да се подценява нито един съперник. Без значение
как се казва и кое място взема в, в класирането. Не винаги отбора в по-добра форма побеждава и, и се получава може би и обратното. Това е едно дерби, ние ще се подготвяме за мача, продължаваме, ще налагаме стила, който изграждаме и ще преследваме победата. Поведението на играчите в тима напоследък радва наставника. Виждам промяна в целия отбор. Пенев се завръща на пейката след изтърпяно наказание, възлизащо на два мача. Санкцията му беше наложена след изгонване и пререкания с главния рефер на срещата в турнира за купата на страната срещу Лудогорец Георги Кабаков. Според треньора, медиите в България не обръщат достатъчно внимание на проблемите в съдийството ни. Аз съм смел. Аз говоря каквото трябва да кажа и каквото мисля. А вие какво направихте? Четвърта власт. Къде са вашите анализи? Трябва ли да продължавам? Не е необходимо. Обвиненията на Христо Порточанов, че ръководни фактори в Българския футболен съюз се опитват да отменят провеждането на конгреса за избор на нов президент на централата, са напълно безпочвени. За БНТ категоричното мнение даде изпълнителният директор на БФС Борислав Попов. Футболното семейство са хора, които са достатъчно отговорни и са наясно с ценностите на футбола, за да може да бъдат извършвани такива действия, които, за които се твърди или които не биха били в съответствие с ценностите на футбола и основно феерплея. Така че абсолютно ги отхвърлям, абсолютно необосновани, абсолютно без някаква основа за тези твърдения. Биляна Дудова спечели европейското злато на първенството на Стария континент по борба в Полша и така дублира титлата си в категория до 59 кг. За българката това е четвърти европейски триумф. Тя остава единствена до момента спечелила предишните си три титли в три различни категории. Какво каза Дудова специално пред БНТ? Вижте. Щастлива съм, че успях да постигна четвърта европейска титла. За мен това беше голяма мечта да развея българския флаг и отново да чуя българския химн в моя чест и да зарадвам цяла България. А винаги си заслужава за тези мигове, когато слушам химна на стълбичката, да се боря до край и да побеждавам за родината. Още новини от света на спорта очаквайте в централната ни емисия минути преди 21 часа. Нора. А сега е време за Поли Златарева и предаването Още от деня. Приятна вечер и довиждане.